И здравейте, дами от аз съм Пешо GameBG, както казах, ще снимам клип как се прави YouTube канал. Първо име Пешо. Опа, пиша на български. Забравих. Пешо. Мага, човек. Пешо. И... Чекайте, не... чакай, не. Пешо and user. Тук ще бъде главно. С така да го остава имейл. Така ли беше, забравих? Значи, кица си добре паролата. Повтори паролата! Ага, чакай, бе, грешни цифри. Окей. Окей. Да. Да, няма покарам истинските си, тук моите служите. Например, аз съм 2005, 14 април, аз тук винаги лъжа. Освен за месеца и за другите. Април, а тук лъжа, че съм. Просто не знам дали ще му ма пусне все пак. Аз съм жена. Не, друг. Етапа съм мъж. Са номера ми, чакай си го видя. Омага. В момента пак се цъкам на телефона. Аре, попърва. Така почвам. 8, 9, 6, 15, 13. Къде петицата, бе? Айде. Окей. Не, аз не съм от България, бе. Албания. Май там сега да го върна на България. На вашата стъпка. И ако сте вие, ако четете на университета, blablabla. Мисля, че. Яху! Защо е спом? Ома гъна, с друго бях. Дяволите. Офсета. Ома газ пък поправя. Искам да влеза в скайпа си. Аз пак в скайпа си. Обърках се. Но както видите, няма нито година абонат. Са, накачване. Или беше в студио. Оп, обърках се в студио. Студио няма абонат. Така, канал, ето го бе. Канал потвърждавам. Ова, забрах, че вече направих един такъв омага. Да, вече сте видели как се прави такова. Просто влизате в студио, ма на мен не ми работи, защото вече направих един профил с това нещо и пак трябва да си правя ново АБВ на сета. Офсета няма се занимавам. Надявам се екипа ви харесва, не забравяйте да шумнете един лайк. Всъщност, първо ще изгледа, ще си вледа с моя вход. Добре, че не мога да виждате паролата. Ще ми видите имейла, ама няма да мога да видите паролата. Ще съм мутнал. Ома, искам друго да влеза. То направо ще го изтрия. Ома, как се изтрия, Дяволите. Премахни. Тук. Окей. Защо? Тук има К.
Аз какво беше? Каменото... А, да, също какво. Ето ма. Не мога да видите паралата. И да, надявам се клипа да ви хареса. Не забравяйте да шимнете един лайк, също да се абонирате и чао! Ома, го ще ли снимам?